Там може да си излеем тая цялата жлъч, гносотия и отврат срещу човека отсреща и да го опаковаме в нищо лично. Не е хейт. Не знам защо хората в днешно време си мислят, че ако опаковат агресивните си обиди, помията, която изливат срещу човека отсреща, в думите не е хейт, нищо лично, няма проблем. Дали ще минеш по улицата и ще видиш някой човек, ще чуеш някакъв разговор, който е в разрез с твоето мислене и разбиране за живота, дали ще спреш да му го кажеш така? Дали ще спреш да му го кажеш някой момиче, че то лежи на чуж гръб, защото, видите ли, мъжа плаща сметките вкъщи, примерно? Няма да можеш. Обаче в интернет е много лесно, защото сме седнали зад екрана, пишем на клавиатурката и може да кажем абсолютно всичко. Там сме много силни, няма проблем. Там може да си излеем тая цялата жлъч, гносотия и отврат срещу човека отсреща и да го опаковаме в нищо лично. Не е хейт, няма проблем. Аз мога да ти го кажа, аз имам правото, ти си го публикувал в интернет, ти търсиш чуждо мнение. Чакайте малко. Ако дори да е в разрез с моите разбирания, няма никакъв проблем, но да е изказано в уважителна гледна точка. Уважително да е изказано. Без да обиждам моето разбиране. Това не значи, че вие трябва да сте съгласни с него. Но както аз не обиждам вашето и казвам, и дори особено вече го повтарям многократно, това е моето виждане за живота. Нашето със съпруга ми. Окей? Аз върша домакинските задължения, той работи. Разпределили сме си долу-горе задачите пак 50 на 50. Просто нашето 50 на 50 е различно от вашето 50 на 50. Това не ме прави мен по-малко жена или него по-малко мъж. Това не означава, че аз лежа на неговия гръб и че той не е мъж само заради това нещо. Ако искате да кажете своята гледна точка, няма проблем, добре сте дошли в профила ми. Но ако ще говорите някакви глупости и ще агресирате срещу мен и ще обиждате мен и съпруга ми, чао, просто ви блокирам и дотам.